Ако страдате от болки в старите и мускулна умора, знаете колко инвалидизиращи могат да бъдат тези проблеми и колко много влияят на качеството ви на живот. Но знаехте ли, че има ефективен крем за лечение както на болки в старите, така и на мускулна умора? Много хора с ставни и мускулни болки опитват различни решения, като медикаменти, физиотерапия и други лечения. Един ресурс, който е дал положителни резултати за някои, е използването на локални кремове, като крем ARTHROLIX Active. Приложен директно върху засегнатата област, той не само облегчава болките в старите, но и помага за премахване на мускулната умора, предлагайки пълно и локализирано облегчение. ARTHROLIX Active революционизира грижата за болките в старите и мускулите. С ексклузивна и естествена формула, доказано ефективна, той намалява възпалението, облегчава болката и се бори с умората, като насърчава незабавен и траен ефект. Аз самият страдах от болки в старите, подуване и скованост, както и мускулна умора, преди няколко години. Тези симптоми затрудняваха дори най-простите задачи като ходене или изкачване на стълби, което се отразяваше на мобилността ми и дори на психичното ми здраве. Всичко това се промени, след като започнах да използвам ARTHROLIX Active. Болката изчезна, мускулната умора намаля и успях да възобновя дейности, които преди бяха невъзможни поради дискомфорта. Този крем наистина подобри качеството ми на живот. Ако търсите продукт, който третира както болки в старите, така и мускулна умора, препоръчвам да опитате ARTHROLIX Active. Безопасен, лесен за употреба и изключително ефективен, той може да ви помогне да се чувствате по-комфортно, освежени и с повече свобода на движение за нула време. Надявам се, че видеото ми е било полезно и че ще ви помогне да обмислите този крем като опция за лечение на болки в старите и мускулите. Ако сте използвали този или друг продукт за облегчаване на тези проблеми, споделете опита си в коментарите. А ако искате да научите повече за крема, който използвах, кликнете върху връзката към официалния уебсайт в описанието. И не забравяйте да споделите това видео с приятели или семейство, които също биха могли да се възползват от този опит.